Това е една много забравена карта в То ти така ще кажеш, то ти така ще кажеш. Здравейте на всички Big Boss тук с още един клип на CSGO от игра с денката 10-12. Брато, ти колко скинчета имат нашите брата и ще спечелим. Ох, ох, ох! Брато, прави ми се нета! Не, брат, сега пак се учасах! Айде, ще вземи си. Аре бе, те ни чекалят здраво на спауна. Денка ча, познай какво? Дени! Да. Как почнем да снимам? Хора! Здравейте! Как сте? Зле съм. Да, както каза Денката. Как е? Как е лятото? Добре ли е? Зле ли е? Не бе, брато. Лут ли си? Тапли си? С нас е Георги Пичагата, само че е също време пичага, ама не е пичага. Да. Той е старата тояга, той е старата тояга. А същото време и тримата говорим глупости да се правим на интересни, така че не ни обръщате внимание. Същото време и аз съм тук. Денката просто скача в камиона. Дени ще ти пръсна минджи. Брато, с тия минджите, бе, брат. С тия минджи, де че ни разкъртат. Добре бе, разбрах бе, не крещи малко. Ай малко по-спокойно. Ники, записваш ли? Тук сме тримата юнаци, в момента сме тръгнали на един поход към смъртта, която ни очаква с отворени обятия. Да ни прегърне и да ни даде по една смъртоносна целувка. Ники, може ли да не се филмираме, а да коментираме като No Thanks, а? Да бе, чакай, че тук има зривиньо. Има едно зривиньо тука. Брато! Искам да се похваля, понеже съм много железен. Искам да се похваля, че вече съм Silver 3. Така, тук за приятелите, за тях. Сам казвам, нали? Георги, ти бе би! Добре, той е Silver 4. Добре. Стакейтвайте ме да покажеш на хората колко съм спро. Ти ли бе? Не ми кради името, че ще съда за копирайт. Денка, мислех, че уби някой с влизането на вратата. Дей бе и вратата, бе. Не затваряй! Отвори, Дени! Денка, Тихо! Отвънка са. Не, изчакай! Не, брато! Какво да направя са? Сори. С началото на ровия... Тихо! С началото на ровия рунд идва нов шанс за нашите герои да се покажат колко са добри наистина. В момента чувате коментатор, със сигурност не чувате Big Boss. Не. Алелуя, бебе. Много са, бе! Хора, току-що плантнах. Може ли да пръват? Хора, току-що плантнах бомбата. Сега правя MLG прикриване. Тук идва един от стълбите. Денка, не! Дясно би трябвало да е. Не знам. Много съм така, че не ме слушай! Абе, хора, ще ми кажете ли защо никоя игра не може да е както миналата? Толкова добре изиграхме миналата игра. Питайте Денката. Бос. Така е! Толкова добре си изиграхме, победихме, ама сега... Значи, ако имате въпроси, питайте Денката. Ако нямате въпроси, пак питайте Денката. Ако сте мъртви, питайте Денката какво да правите. Ако сте живи, питайте Георги. Значи, ако сте живи, отивайте някъде да ги убият. Ако някой има допълнително въпроси как се скача, как се кляка, моля да напише долу в описанието. Да, защото има едни специални кодове, има едни специални кодове. Той иначе не си го пише в опциите. Той иначе не си го пише в опциите, затова трябва да го питате него. Да. Той е измислил. Ох. Добре. Какво правиш, бе? Ей, Денка, чакал!
Един на аутсайд се пребъви. Ще ми извините, ако съм много силен. Ако е много силен. Сега ще ви го правя. Браво бе, Георги! Убил си... А, не! Не, брато! Къв е това, белате? Заслепи ме и ме уби! То... Тук е някакво АФК. We play with noobs! Are you going to play someday, please? Това му е 993 пинг, Остиго, той е мой човек, Остиго. Бре, 996 пинг. Тук толкова и на мене не ми е рекорд, бат. То ми би всички рекорди, бат. Да, брат, то сигурно в момента компютър му е черен екран. Сигурно няма и... Ай, се дисконектна! Така. Аз игра от малко. С Ники и тук всички са. Не, тихо са. Не, как? Как, бре, то ми наби глава, бе? Аре, бе, вие мен сам не ме оставихте, бе. Вие сам не ме оставихте тук. Дени, къде си, бе? Денка, какво правиш, бе, брато? Какво правиш, бе, брато? Хора, това е една тактика тук, непозната за човеците. Само хора като мен я знаят. И асасини като тоя. Поне се надявам така като умирам да ви забавлявам. Да, брато! Писта ми, белате! Денка, къде си? Денка, какво правиш, бе, брато? Денка, дразни. Тия са на аутсайд. Ето го! Топа, watch learn, бата. Watch and learn, shut the fuck up and don't judge. He can't use because he's they are crewmates. They are noobs. Oh. Добре, хора, това ще бъде всичко с този клип. Не беше много дълъг, но и не ми се правят толкова дълги клипове, че после много обработване. Много дълго време се качва, някой ме застреля. Някой от нашите. Ето го watch and learn. Бах ти кретен ето. Да, брат, това ме наръга. Добре, надявам се клипът ви харесал. Моля, лайквате. Забравих да говоря. Лайкнете и се абонирайте за още такива клипове. Това беше всичко от мен, Big Boss, и до скоро.